търсене на знания за традиционни продукти и ясти от старата българска кухня. От Браздата до Софрата вече е на път. Кулинарното ни пътешествие стартира от град Пещера. Тук ще научим много за крепостта Перистера и храните от епохите, когато в подножието й, зад високите стени на укреплението е кипял живот. Ще ви покажем и експозициите в историческият музей на Пещера, а след това бъдете готови да проследите подробно и пълната рецепта на зелник по-пещерски. Днес ни предстои разходка и до един от архитектурните символи на града – часовниковата кула. А веднага след това ще разберем как се приготвят ръчно прочутите пещерски татлии. Традициите са живи! Останете с От Браздата до Софрата!